Аз съм Васка. Аз съм Аврам. Намираме се на стената на плача в град Йерусалим. Тук има хора от цял свят. Сега ще ви разкажем за нашата екскурзия в Израел през април 2019. Наслаждавайте се, защото е много вълнуващо. Израел е една малка страна с площ колкото една пета от площта на България. Но въпреки това Израел е центърът на нашата планета, както и центърът на човешката история. Господ е избрал тази малка страна, за да се роди там Неговия Син Исус Христос, да живее, да умре и да възкръсне. Колко е вълнуващо човек да посети Израел и да върви по стъпките на Исус, да усети атмосферата на тази малка, но много значима страна. Благодарим на Бог, че ни даде възможност от 7 до 14 април 2019 година да бъдем в Израел и да запечатаме незабравими спомени. Нека тръгнем сега по стъпките на Исус в Израел. Първо, ангел Гаврил се явява на Дева Мария в град Назарет, за да й съобщи, че ще зачне и ще роди син, когато ще нарече Исус, и той ще бъде велик и ще се нарече Син на Всевишния, и царството му не ще има край. И Мария повярва на думите на ангела, защото за Бога няма невъзможно нещо. Назарет е малък град в областта Галилея, която се намира в северната част на Израел. Сега наброява около 75 000 души, приблизително колкото Благоевград, намира се на 9 км югоисточно от планината Тавор. В миналото там са живели много християни, но те са се преселили и сега преобладаващото население е мюсюлманско. Тук се намира църквата Благовещение, която е построена на мястото, където ангел Гаврил се явява на Дева Мария с благата вест. Това е огромна църква и хиляди поклонници идват тук, за да се насладят на мира и на Божието присъствие и да видят това свято място. Стената на външния двор има подаръци от всички страни, изображение на Дева Мария с Исус в ръце. Има дори и от България. Малко по-нататък от тази църква се намира къщата на Йосиф, където е била неговата работилница и където Исус е помагал на своя баща и е живял изключително скромно. След като Мария забременява и идва време да роди, излиза заповед от кесаря Август да се запише цялата вселена и всички отиват да се записват в своя роден град. Йосиф взема Мария и отива да се запишат в неговия роден град Витлеем, защото той е от дума и рода Давидов. И ето сега Витлеем, чието име значи дом на хляба. Тук се е родил Исус в обор, защото е нямало място за тях другаде. Днес Витлеем е град, разположен на западния бряг в палестинската автономия и има около 25 000 жители. В него не живеят евреи. Всъщност, на тях им е забранено да влизат в Витлеем и по пътя към Витлеем има следния знак, както и пред всички останали палестински градове. На него пише: този път води към зона А под палестинско управление. Влизането за израелски граждани е забранено, опасно за вашия живот и е против израелския закон. Западният бряг, ивицата Газа и източен Ерусалим са палестинска автономия със свои столици Рамала и източен Ерусалим и президент Махмуд Абас. Така че Витлеем не принадлежи на Израел, а е отделен, както и целият западен бряг на река Йордан с огромна стена, която Израел построява през 2000-та година с цел да намали терористичните атаки от страна на палестинците. Влиза се през специално място, на което винаги има войници с автомати, които по всяко време могат да спрат когото пожелаят и да поискат проверка на документи. Палестинците обаче имат право да влизат в Израел и израелските градове, но израелтяните нямат право да влизат в палестински градове. Превозните им средства също. Палестинските номера на колите са в зелено, а израелските са в жълто.
в Витлеем не живее нито един евреин, има само мюсюлмани палестинци и християни палестинци. Колко много трябва да се молим за мира на Израел! Господи, дай мир на Израел! Дай мир на Йерусалим! Но удивителното е, че на площада на Витлеем се намира църквата Рождество Христово, която е най-старата неразрушена църква на света. Построена е още през 4 век от Константин Велики по желание на неговата майка Елена. Изгоряла е веднъж през 529 година и от нея тогава са оцелели само мозаичните подове, а днешното здание е съградено през 6-7 век и единственото християнско светилище в Светите земи. Съхранило се напълно от след ислямския период. Църквата Рождество Христово се намира на площад Мангер, което означава ясла, и в нея човек може да се промъкне заедно с стотиците поклонници през една изключително тясна каменна портичка, която е висока едва 1 метър и 20 см и е широка 80 см. Най-святото място в църквата е пещерата, която е била обор, в която се е родил Исус, и мястото на яслата, където Мария го е положила. Всичко това се намира под пода на църквата и дотам се стига по стълби. На мястото на яслата сега има 14 лъчова сребърна звезда, до която всички се докосват. Има звезда, може би защото високо над това място е греела ярката Витлеемска звезда, посочваща мястото, където се е родил Спасителя. Именно тази звезда са видели мъдреците, които са дошли от изток, за да се поклонят на Исус. Погледната отгоре, църквата е с формата на кръст, което показва, че Христос, който се е родил тук, е нашият Спасител, умрял на кръст. А това са Витлеемските полета, на които овчарите са пазили нощна стража, когато им се е явил ангел и им е казал, че се е родил Спасител в Давидовия град. Витлеем се пълни с християнски поклонници от цял свят на Рождество Христово, за да отпразнуват раждането на своя Спасител. Удивителното е, че в града и мюсюлманите почитат това, което е станало, и имат уважение към християните. 60% от града са мюсюлмани и 40% християни. Хотелът, в който нощувахме, Гранд Хотел Бетлехем, е на палестинци-християни, които ни наричаха братя и сестри. И като казвахме на мюсюлманите по пазара, че сме християни, те отговаряха: «Ние обичаме християните и сме приятели с тях». Дали не трябва християните да направят повече за този град? Тук се е родил нашия Спасител, а също и цар Давид, от чийто род произлиза Исус Христос. Боже, благослови Витлеем! След раждането на Исус, цар Ирод, който научава от мъдреците, че се е родил цар младенец, иска да убие Исус. Затова ангел предупреждава Йосиф на сън да вземе Мария и детето и да бягат в Египет. Така Бог опазва своя син, но много бебета биват убити в околността. Исус прекарва известно време в Египет, докато умре Ирод, и след това Мария, Йосиф и Исус се връщат от Египет, но отиват да живеят в Галилея, в града Назарет. Галилея е много красива област. Има зеленина и растителност и напояване от Галилейското езеро. Това е бил район, в който са живеели неуки, простовати хора. Исус е израснал в простичка атмосфера от смирени и непретенциозни хора. Затова в Йерусалим юдеите с пренебрежение казвали: «Нима от Галилея ще дойде Христос?» А фарисеите отговарят на Никодим: «Изследвай и виж, че от Галилея пророк не се издига». Но галилеяните са били смирени хора и с тях е могло да се разговаря. Те са слушали и са приемали, за разлика от надменните книжници и фарисеи в Юдея. Както вече казахме, Исус е израсъл в Назарет, който е много красив град и е обикалял по цяла Галилея. Кана Галилейска, където е първото му чудо – превръщането на водата в вино. Исус също е ходил в Капернаум, където е живял Петър, и там Исус изцелява тъщата на Петър.
Ето това се предполага, че е била къщата на Петър. Тук също Исус изгонва демон от човек, който е бил в синагогата в Капернаум. Това са останки от синагогата, където е станало това изцеление. Тук един стотник идва и се моли на Исус да изцели слугата му с голяма вяра и слугата му в същия час оздравява. Тук Исус изцелява паралитика, който е спуснат през покрива от приятелите си, защото не могат да стигнат по друг начин до Исус с думите: «Синко, прощава ти се греховете! Стани, вдигни постелката си и ходи!» Сега от Капернаум са останали само развалини. Защо? Защото Исус казва в Матея 11 глава 23 и 24 стих: «И ти, Капернауме, до небесата ли ще се издигнеш, до ада ще слезеш? Защото, ако бяха се извършили Содом великите дела, които се извършиха в теб, той до днес би останал. Но казвам ви, че в същия ден наказанието на Содомската земя ще бъде по-леко, отколкото на тебе». А това е Галилейското езеро, което е толкова свързано с живота на Исус. Тук Исус намира учениците си, които са били рибари. Така са изглеждали рибите, които са ловели те. Тази риба наистина е вкусна. Тук Исус им казва да хвърлят мрежата отдясно и напълват лодката толкова, че е щяла да потъне. Тук Исус ходи по водата и Петър също. Тук буря застига лодката с учениците и Исус, и те извикват от ужас, а Исус усмирява бурята за един миг. Галилейското езеро е най-голямото сладководно езеро в Израел. То е с формата на арфа. Обиколката му е 53 км, дълго е 21 км и е широко 13 км, с обща площ 164 квадратни км и максимална дълбочина 43 метра. Намира се на 212 метра под морското равнище и това е най-ниско разположеното сладководно езеро на Земята. Захранва се от река Йордан, която се влива в него от север, от долината Хула и изтича от южния му край и се влива в Мъртво море. Сега се намира на границата между Израел и Йордания. А отсреща на изток са Голанските възвишения, за които се говори толкова много по новините. Министър-председателят Нетаняху е толкова благодарен на Доналд Тръмп, че признава Голанските възвишения за притежание на Израел, че в свое изявление казва, че ще направи град там, който ще носи името на Доналд Тръмп. Районът около езерото е изключително плодороден и могат да се отглеждат всякакви дървета като палми, смокини, маслини, грозде, но задухали южен вятър, езерото става много опасно с вълни, достигащи до 3 метра. Разходката с корабче по Галилейското езеро е незабравима. На брега му се намира красивия град Тиберия. Когато Исус става на 30 години, той бива кръстен от Йоан Кръстител в река Йордан. И днес, след толкова много години, хора продължават да се кръщават на река Йордан, а това е незабравимо преживяване. Да благодарим на Бог, че с международно съгласие Йордания е предоставила един участък от река Йордан, където хора от цял свят могат безпрепятствено да отидат и да се кръстят там. Ето това е благословеното място, където в красива бяла роба човек може да се потопи в водите на река Йордан. Водата изглежда мътна, но е чиста и приятна на допир. И след кръщението човек излиза ново създание от водата, очистен и умит от кръвта на Господ, с очистена съвест и лекота и радост в сърцето. До река Йордан се стига през юдейската пустиня, която Исус е бил заведен от духа, за да пости 40 дни и 40 нощи. Ето това представлява юдейската пустиня. Докъдето ти видят очите, всичко е пустош от каменни дюни, няма никаква растителност и е много горещо. Тук Исус е победил изкушенията на Сатана с думите «Писано е» и е цитирал Словото. И в най-горещото и безводно място в живота ни и ние можем да победим с живото слово на нашия Господ и Спасител Исус Христос, като го цитираме и изповядваме.
а това е Мъртво море. Така се нарича, защото в него нищо не може да вирее, поради голямата концентрация на сол до такава степен, че по дъното му лесно се намират солни кристали. Плътността на водата е като на олио и човек не може да потъне в него. Защо и как е станало толкова солено, при положение, че сладка река се влива в него, никак не е ясно, но то е споменато много отдавна в книгата Числа, 34 глава, 3 стих, където Господ дава границите на Израел и казва: «Южната ви граница да бъде от края на Соленото море на изток». Соленото море тук е Мъртво море. То е най-ниската точка на Земята, минус 430 метра над морска височина, и има най-солената вода на Земята. Близо до него се намират Кумранските пещери, където са намерени набор от 981 ръчни ръкописни свитъци, открити през 1946 година, датиращи от 3 век преди Христа до 1 век след Христа. Те съдържат древни ръкописи от Стария Завет, т.е. те включват цялото съдържание на Стария Завет, с изключение на книгата Естир и няколко неканонични ръкописи. Те свидетелстват за това, че Библията е запазена през вековете в оригиналния си текст. Тези свитъци днес се съхраняват в Израелския музей Светилище на книгата в Ерусалим. Близо до Кумранските пещери и Мъртво море е град Ерихон, градът на палмите. И наистина, покрай него има плантация от палми и тук берат най-вкусните форми. До ден днешен покрай Ерихон стоят вкаменените образования на останките от стените на Ерихон, които падат от тръбите, и радостният възглас на Исус Навиев и неговата армия. На юг от Витлеем се намира град Хеврон, който е най-големия град в областта Западен бряг на Палестинската автономия и наброява население от 200 000 души, предимно мюсюлмани. Тук се намира гробницата на патриарсите, където са погребани Авраам, Исак, Яков и жените им. От потомците на Авраам произхождат трите най-големи религии на света – юдаизъм, християнство и мюсюлманство. Затова спорът на коя държава принадлежи тази гробница продължава и до днес. В Хеврон се е случило важно събитие. Давид е бил помазан за цар и първо е царувал в този град 7 години, преди да продължи да царува в Ерусалим още 33 години. Тел-Авив е вторият по големина град в Израел след Ерусалим, дълги години изпълнявал функциите на столица за страната. Сравнително млад и модерен град, на около 100 години. Тук се намира летището Бен-Гурион по името на първият министър-председател на Израел. Но Яфо, който е част от Тел-Авив, е старият град Йопия, който по времето на Исус и преди това е бил важен пристанищен град. На това пристанище от Ливан са пристигали ливанските кедри, с които Соломон е построил своята къща и храма. Там е избягал пророк Йона, за да се качи на кораб и да бяга от Господното присъствие. Там Петър възкресява Тавита. Тук край морето се намира и къщата на кожара Симон, на чийто покрив Петър вижда видение на плащеница, която се спуска с всякакви нечисти животни, и Господ казва на Петър, че това, което Бог е очистил, той за мръсно да не го счита, т.е. повече да не дели хората на чисти и нечисти, защото езичникът Корнилий беше изпратил хора да го повикат да им разкаже благата вест. Така че пред Бога вече всички човеци, които приемат Исус, са чисти и праведни чрез Него. И сега идва ред на Ерусалим, най-големият град в Израел с население от 900 000 души, и това е световно известният град за всички вярващи. Той е много красив град, разположен на хълмове и се вижда добре от всякъде. Впечатляващ е със своите бели сгради и отдалече сякаш блести. С такава красота и очарование могат да се похвалят малко градове. Види ли човек Ерусалим, няма как да не се влюби в него. Атмосферата е неописуема. Има хора от цял свят, които вървят по тесните каменни улици на Стария град.
Има старинни каменни сгради и всичко е изпълнено с места на вяра и поклонение. Йерусалим изобилват събития от живота на Исус, от историята на Израел и от Библията. Това е стената на плача. Единствената стена, която ортодоксалните евреи вярват, че е останала от втори Израилев храм, който съществувал по времето на Исус. Стената на плача е мястото, където ортодоксалните юдеи отиват редовно на молитва. Тя е разделена на две части – за мъже и за жени. Мъжете задължително трябва да сложат кипа на главата си и така да влязат на молитва. Много хора пишат своите молитви на лист хартия, който сгъват и оставят между камъните с вяра, че ще бъде чута молитвата им. Милиони хора посещават стената на плача, която действа като открита синагога. И въпреки многото хора, тук времето спира и човек се озовава в безвремието. Не усеща как минават часове, цари мир и тишина, чуват се птичките, които обикалят наоколо. От стената на плача се отива на църквата Възкресение Христово, която е построена от Константин Велики през 4 век. Това е много известно място и всяка година на Велик ден хора носят кръста на Исус по Вия Долороса до църквата Възкресение Христово. Това е православното място, където православните християни вярват, че Исус е бил разпнат, положен в гроб и възкръснал. И те са построили всичко това, но това място се намира вътре в стария град Йерусалим,
а Исус е бил разпънат вън от града на хълма Голгота, където се намира градината с гроба. Тук протестантските християни вярват, че е Голгота, защото Голгота означава хълм на черепа, където Давид е донесъл главата на Голиат след победата си. Тук край пътя е бил раснат Исус и затова минаващите са му се присмивали. На това място Исус е казал: «Отче, в Твоите ръце предавам духа си». След като Исус умира на кръста, Йосиф от Ариматея отива да поиска Исусовото тяло от Пилат. Имало е градина наблизо и Йосиф е имал там гроб, изсечен за самия него. Ето я градината, която наистина е близо до това място, и ето гробът, изсечен в скалата, в който Йосиф полага тялото на Исус. След като го сваля от кръста, измива го с миро и го повива в саван. После той и мъжете, които му помагат, поставят огромен камък пред вратата и пред гроба може да се види улият, по който са търкаляли камъка. В този гроб Исус е останал само 3 дни и слава на Бога! Рано сутринта на третия ден той възкръсва. Затова гробът е празен. Алилуя! Дядю